mačkom. Som omrtok. Ak to omu, trešom. Ej, za drajkerom. Kaj si pa lásko kom? Strany? Ана, здравям, чета! Е така! Христос възкресе, момчета! Истина възкресе! Е така! Да живее! Атака! Атака! Загата! Загата! За битко пъшо нас ма! Тихала гай! Тихала гай! Ой, майко! Дете за малко, бърко! Окей! Майко се слухам! Тихала ще пъши, бъде! Почувствуйте за каскачем. Назвали другу за гадыне. Бать удар за соку. Мърлю с карата. Кара джета. Препекано, атака, прекеп, прекеп. Ебри, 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 ебри. Аре, му, е! Гена, тегате! Аре, на наш му! О, аре, му, аре! Кай, пире, стоги! Аре, силен, паре, беше от нехава. Гада? Аре, кина, ли кейса? Е, добре, де? Чамо, майке, Ki da pa kret. Ja mo sam dorka. Oda tu marka. Od Amer. Mirosko penda da bi kiraska se. Me la. Pa baro pes kuri ni peda neski. Na dole demki ne ajmo. I dej penda pa ku dar da to kuri ne ajmo. Ma čet me. Peška tare pala ke doma. Mare bešmo mile. Mile bešmo. Zlata ve samo. Okaj, okaj. И Джина? Дай-мо! Дай-мо! На свалило мрънтела, кай шумьо, мамо, слово, кай мемуньо. Той могила зима, се опело, кай обидно, а за мило, мамо, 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 мамо. Ирукайна. Еле я калале. Мале. Я ще така бе. Пак хола ти да. Само. Мила дитрин бире. Добре, добре. Добре, добре, добре. Оф, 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 оф. Браво, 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 браво. Супер, супер, супер. Така, мърдок. После сар колоски на ой, пидам да обича му. Да, кай ще ма да си мърдок. Е, това е мърдок. Как къде си баса? Да, да, рамо. Да,
Brava, galo! Dar da no gazimo!
Kapiram. Най-добрия! Виба! Три! Дай! Не си ми акана ме кака джаз. Акана кака джаз. Високай джаз. Анди стая тук джаз. Дукар чай тук реке. Чак! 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 Акана кака джаз. Чак! Анди стая тук джаз. Дукар чай тук реке. Чак! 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 Керта гана. Ninja! Да! Браво, браво! Ево си сар лево, е, мала! Лево, е! Дай, продължаваме клипа! Давай! Тук е каджас! Анкерес колко? Кобита ку каджас? Анкерес ку каджас ка хъндес! Ааа, молят се! Нас е много! Тоги, соли маса! Анди стая тука джаз, сухар чай тука рикес. Анга гидал мека джам. И тербицка гадикес. Но спай. Шо байжа бе шипа на. Пако. Чоки бе. Стига бе, момчета. Продължаваме. Момчета. Стоп. Значи виждам два тъйна. Продължава, мухлен. Дели ги да. Федерати ме кушчав. Анди стая мека джам. Качешма мека джам. Маяка мека това. Аки сотър чае ту, най-сям паи, мякате галини, тут те обичива. Мека джав, сука ке работа. Чак! Чак! Моя джанки, тати! Е мърдо кора хам, пе! Е ди мърдо кора камарен, пе! Чак! Мърдоците, продължавайте! Мърдоците забият! Чак! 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 Мърдок! Снимаме! Мърдок! Да не е фалш! Не, не е фалш! Не е фалш! Продължаваме! Бяхме дуга цена! Бяхме парламент и мека джав! Тукар пера мека керав. Ама савце румен мека защити. Ама нема роми, нема хора хая. От един знаменател на мен акад.
Саба Рома, само се зараса. Шукарипе. Да. Дика кена сто керол, чаво, амару шукару. От Делеске е скокал. Да, да, да. От Делеске е скокал. Я снимите само тарево. Да? Нагадам, обаче мърдок. За нашия... Ел Бошко! Ел Бошко! Ел Бошко! Ел Бошко! Да, да! Где? Алка ты! Алла Ле! Бутерло! Картошка! Где? Да! Наконец, вот и все.